Русе е град, който обичам. Обичам и общината, и областта. Познавам страшно много хора. Едни от най-интелигентните журналисти работят в Русе. Любимите ми заболекарки работят в Русе. И чудесни архитекти, цвети за теб става въпрос. Велизар също е един от най-добрите строители в България. Познавам страшно много хора. Пламен, човекът, който е с най-добрият бас в русенската опера познавам хора от бизнеса, познавам и хора, които просто ходят по улицата. Познавам и хората от Русенския университет. Щастлив съм, че предлагаме една млада листа за Русе в 19-ти многомандатен избирателен район. Зорница Ранева е прекрасен човек, познаваме от толкова много години. Никога не е подвела никого. Лично аз не мога да разбера град като Русе. Който се е гордял с началото, първата железопътна линия между Руса и Варна, градът, който е дал първото застрахователно дружество, градът, който се сравнявали с Виена, с Будапеща, и днес Русия е да е известен с какво? С мръсният въздух, с един полковник, който се разпорежда с властта, с един бизнесмен, който е назначен да на печели поръчките, най-после и с кмет, който може би не е от управляващата партия, слава Богу. С нещо, което Русе е известен, е именно това, че първи възстават русенци. Е именно за това Русе трябва да избере. Изправи се, мутривън. Тези хора нямат място във властта. Русе е интелигентен град и знае, че трябва да го направи.